Здравейте, днес е с мен Ася Захариева, инструктор по ролери и кънки в Хале 3. Преди да започнете да карате ролери или кънки, е важно да си вземете правилната екипировка. Освен ролерите, които аз вече съм обула, ще се сложа и втори чифт на коленки, които са по-здрави. Както виждате, имат основа, която е пластмасова и по-добре пази. И задължително каска. Когато си избирате на коленки, може да изберете екипировка, която сравнително лесно се слага. Така, продължаваме с накитниците. Това е много важна информация как се слагат правилно накитници. Както виждате, накитниците винаги имат една пластмасова част отпред. Тази пластмаса трябва да е точно на дланта. Виждате, че тук има една дупка, която трябва да прекараме винаги палеца през нея. Увиваме накитника, ето така. Продължаваме с каската. Важно е, когато слагате каска, челото да е закрито. Много хора се слагат каската като шапка, го казвам аз, така. И от този начин може много лесно да падне назад или ако паднем напред, можем да си ударим челото. Поне което аз обичам е да имате функция за закопчаване и затягане на каската отзад. Така, вече сме екипирани за първия ни урок.